Пътуваме към Перник Сити. Перник Сити, щата Вегас. Спасение, Салвадор. Ел Салвадор. Ще ни кажеш ли какво ти е... как мислиш, че завърши Олимпията? Олимпията се завърши... Класирането, какво предричаш? Олимпията. Може би Дерек пак ще спечели. Дерек Унсворт ли виждаш пари? Най-вероятно. Няма ли да има някаква изненада нещо? Не съм сигурен, че то иранеца Хари ще го пусне. Хари Чопан, не? Не Много е релефен сега. Аз мисля, че дори да е добре, няма да го пуснат да стане повече. Ти мислиш, че политиката ще играе? Да. Мислим, че Андрю Джак ще е доста добре. Не нашия, истинския. Значи слагаш първи Унсворт. Точно така. Втори? Втори може би Хари наистина. Хари Чопан. Трети не знам, между Самсън и... той е Андрю. Самсън и Андрю. И пети и шести са Ник Уокър и той е на Лабрада. Сина, или Лабрада. Не, Хънтър. Малката Лабрада. Малката Лабрада. Ясно. Това е. Добре.